През цялото време. Ама аз викам, то ще вали. На камера ли сме? На камера ли сме? Да, вие. Снимаме. Няма го. Къде отиди бе? Прасенцето, къде? Къде е прасенката? Някой го изяде вече. Is that for lunch? Ето го. Годи, виж го какво е годенце. Той идва. Той е домашен любимец, той е наистина. Прасенка? Илона прасенка. Добре, рибичката, добре. Чакай да отворя багажника. То значи тук си някои мини прасенци си го. Гъшенци. Ама тя е женска. Не. Да, Да, има да. цици. Ясно. Отваряме багажника и с нас. Как му обикана на души, аз да не обикана. То усети, че има заедни там. Не. Яде ли ти се? Хляб ядеш ли? Сигурно да не ми дава. Та голяма етап да не е канута за нас. Ами ти го питаш дали му се яде. Не с мучената гадна. Ако е като от татка. Хареса си ме тя. Тя иска теб да те яде. Беби, айде спири камерата, ще няма да има. Значи гледай, тук... Тебе виж какъв крак и виж какво пресе. Чакай малко. Каква татуировка я направи. Ти що ни каза, няма каза за колата, че? Виж каква си такава. За колата може да зареждам. Ей, ма след кръп го снимам. Обърни се насам. Еми ти се обърни пред него, какво? Или пък забавляй го нещо да Какво дойде. допенци има? Да, бе, като тебе. Той е гладен, дайте му да яде. Виж тук някаква гъбичка е Виж пораснала. какви миглички има. Това е де. пръстете Къде мътни. тази гъба? Дайте се изде. Къде тази гъба? Тук е една оранжевка. Не би може да е отровна. Представи си. И взяла гъбата и връща мисълта. Не беше нашата вина. Да й дам хляб, ама дали ще яде хляб? Ще яде? Баго прасето. Дръжи малко така, като ми така отстрани, аз ще изсупа хляб. Не ти го мира сам ще отиде. Това са просени. Снимай да не те гридни само. Те какво мирите? Да се наредя и аз долу. Айде, вече е твой. Айде, взимай Вече се познавам в канута. Ама кой ще го гребе? Не, Ива с прасенцето. Моята най-добра приятелка. Гуцка рува. Гуцка. Малката гуцка. Малката гуцка. Вижте каква си купа. Хубаво ли тя? Трусам камерата. Как се смееш? Марианче тук се снима гъбки. Чакай, снимай ме така да си я гушна. Тя при тебе не ще. Тя яденето при мене. Ела, гуце. Не си като кучетата днес. Това реката сигурно ли си е това? Кажи сега да скочи и да се обърне. О, Боже, Скочи, легни. как ми поцелува. Вой, да не го целуна това прасе, Митко. Какво? За обяд целуна за нахрани. Митко, направо си взимай това прасенце и с тебе вкъщи. Чакай да ги снимаме отдалеч в екшен. Пък ти си го покорява да виж как лягат. Да, бе. Тя има гърди и може да е временно. Оставиш и те го хапа. Нека да го хапе. Да се научи другия път да не ги целува.